Разговарям с заместник министърът на вътрешните работи Стефан Балабанов, който оглавява листата на ВМРО в Пазарджик за предстоящите парламентарни избори. Здравейте, господин Балабанов! Здравейте! С какво ще допринесете за реализиране на политиките в партията и за така желаната промяна в България? Това е първият ми въпрос. Мисля, че в досегашната ми кариера като консул, като началник на полицията в Пещера, като заместник мет и сега през последните години като заместник министър на вътрешните работи, така натрупах доста управленски опит. На всичкото отгоре смело мога да заявя, че знам проблемите на българите в момента, какви са в нашата страна. И със своя опит, със своите знания и умения, със своите контакти и, разбира се, ако бъда избран за депутат в Народното събрание, мисля, че ще допринеса доста за това България да върви напред и българите да живеят по-добре. А те искат няколко простички неща. Първо, пенсионерите искат да бъдат преизчислени техните пенсии. Ние сме обещали това и се надяваме с това преизчисление в края на нашия мандат средната пенсия да стане 700 лева. Хората искат и по-високи заплати, като се ангажираме средната заплата да бъде около 2000-2500 лева. Разбира се, с помощта на нашите коалиционни партньори, които ще сформират правителство в следващия парламент. Българите искат спокойствие. Ние им го осигурихме до голяма степен, тъй като битовата престъпност намаля с около 17%, а телефонните измами с 85-90%. В Пазарджишка област през последните месеци няма нито една телефонна измама. Също така приоритет за нас ще бъде здравеопазването и образованието. Предвиждаме 70 лева ваучери за пенсионерите, с които да ги подпомогнем да си купуват така желаните и нужни за тях, за съжаление, лекарства. И с това мисля, че така ще задоволим голяма част от желанията на нашите българи, които не искат кой знае какво. Именно това, което изброих преди малко. Да. При разговорите си с хората от избирателния район, какви проблеми споделиха те, от какво се нуждаят и какво смятате вие, че трябва да се направи конкретно за тях? Желанията на българите от Пазарджишка област не се различават от тези на останалите наши съграждани в страната. Аз смея да твърдя, че се срещнах с хиляди хора през последния месец и половина. Отново казвам, пенсионерите са доволни от това, което обещахме и направихме с повишаването на минималната пенсия до 300 лева. Вие знаете, над 800 000 българи бяха оставени много години с 160 лева, което е едно изключително мизерно съществуване. Разбира се, тези 300 лева не са много, но са някаква стъпка напред. Както казах, ние ще причислим пенсиите и те ще станат около 700 лева. Желаят инвестиции в нашия регион, желаят подпомагане и субсидиране на селското стопанство, защото вие знаете, че Пазарджишка област е така традиционна с селскостопанските си производители. Желаят големите вериги, магазини в България да изкупуват по-голяма част от продукцията им, т.е. да имат по-голяма квота в тези големи вериги, като Lidl, Била и така нататък. Както споменах и преди малко, желаят спокойствие, желаят престъпността в селата да бъде обуздана, тъй като все още, за съжаление, имаме нападения над възрастни хора, убийства, изнасилвания на възрастни баби и дядовци за 5-10 лева, което е трагично и не бива да се допуска в 21 век в нашата държава. Също така желаят безплатни детски градини, което ще подпомогне младите семейства. Ние го обещаваме това. Освен това, обещаваме и безплатни учебници за учениците от 1 до 12 клас, което е едно доста сериозно перо като сума в така подготовката на децата за училище. И мисля, че с това ще подпомогнем нашите съграждани в Пазарджишка област, респективно България, да заживеят по-добре. Сегашната ситуация изборна е по-различна за ВМРО, защото за първи път партията се явява на избори, след като е била част от управлението на страната.
Това според вас плюс или по-скоро минус е? Вижте, българите по принцип не обичат много управляващите, но за разлика от други партии, аз смело мога да твърдя, че ние сме единствената партия, която каквото е обещала през 2017 година, това е и изпълнила. Така че ние се явяваме пред българите с гордо вдигната глава, с самочувствие, без да се срамуваме, тъй като сме изпълнили обещанията си и гарантираме, че ще изпълним това, което ще заложим в нашата програма за управление. Не бих казал, че е минус, тъй като българина е така с едно много добро чувство за преценка и се надявам той да прецени кой какво е обещал, какво е изпълнил, кой е празнодумец, кой може да свърши работа и силно се надявам да ни предпочитат с бюлетина номер 1 и да ни подкрепят на 4 април 2021 година. А господин Балабанов, вярвате ли на социологическите проучвания? Да, вярвам. Нашите социолози твърде добре се научиха да правят тези проучвания и докато преди месец ни даваха резултат около 3,5-3,8, сега последното проучване е 4,7%. И то 2-3 социологически агенции дават подобен резултат, така че това говори, че ВМРО ще влезне в следващия парламент. Ние не се съмняваме в това, защото вярваме на българите, че ще ни подкрепят. Това не е основният въпрос. Основният въпрос е какво правим след това. Каква коалиция ще има България, какво правителство ще се състави. Най-важното е да има такова и то да заработи бързо. Това е, което мога да кажа по въпроса ви. И на финала последно изречение. Защо избирателите трябва да предпочитат да гласуват с бюлетина номер 1 и преференция 101? Не би го казал императивно. Ние не разпореждаме и не заповядваме на никого да гласува с нашата бюлетина. Както казах и преди малко, считам, че те ще не предпочитат, защото ние изпълнихме това, което обещахме и ще изпълним това, което мислим да правим като политики в следващия парламент. Затова ги призовавам с бюлетина номер 1. Смело, разумно, пожелавам им на всички много здраве, да нямат проблеми с COVID-заразата и нека излезат на 4 април да гласуват. Благодаря ви много. И аз благодаря.